Здравейте на всички! Днес в този клип ще ви покажа топ 5 интересни отбора за FM24 кариера, с които всеки би му било интересно да започне. Първият от тях ще е именно отбора на Депортиво Ла Коруня, които следят футбола и може би по-възрастните. Ще знаят, че отбора беше хегемон през 90-те и началото на 2000-та година. Даже той 2000-та година спечели и първенството на Испания. Ето виждате, има и две купи. Едната през които е 2002, мисля, че и едната суперкупа е от тогава. Да, отбора в момента е в доста сериозна криза и от 2018, мисля, че ако не се лъжа, се подвизава във второто ниво на испанския футбол. С този отбор ще е доста интересно да се завърне отново в първото ниво на Испания, отново да бъде конкурентен, отново да участва в Европа, защото 2004 година има един полуфинал в Шампионската лига, което им е рекордното постижение. И може да се наблегне доста на школа от началото, за да се подобри финансовото състояние на отбора и след това вече с годините, нали, в играта, да стане конкурентен на големите грандове, като Атлетико, Барселона, Реал и така. Вторият отбор, който ще ви покажа, а именно отбора на Парма, хегемон също през 90-те, началото на 2000-та година, с много добри играчи, излезли също от този отбор и събрани, къде имат една купа на, мисля, че това е на европейските шампиони, два пъти Лига Европа, къде 99-та я печелят, 93-та, мисля, че и КНК тогава, ако не се лъжа. Суперкупа имат през 93-та, три пъти са печелили купата на Италия, един път суперкупата. Италианското първенство, серия А, мисля, че не са я печелили, поне и доколкото виждаме от тук. Отбора претърпял сериозна финансова криза, мисля, че което беше накрая през 2014-2015, което го изпраща в серия D. Мисля, че се получава даже и ново дружество. Виждате, първия сезон стават първи, изкачат се до серия C, където завършват на второ място, което също им дава промоция за серия B. Също печелят промоция за серия А, като завършват втори в серия B. Виждате, тук се задържат 3 години, като третата завършват 20 и отново изпадат в серия B. Сега отбора е отново в серия А, като е отбор с традиции, за да се започне кариера. За мен би било интересно, защото трябва да оправите финансовото състояние на отбора, първия сезон да погледнете за оставане в елита, за сглобяване на един щогодия добър отбор, после да може да се бори за класиране в Европа и вече с течение на времето да се пробвате, нали, да ги направите шампиони, както и в Европа, така и в серия А. Мисля, че италианското първенство е също доста интересно, има доста конкурентни отбори, даже прекалено много. Ето виждате, намира се в играта на четвърто място. И Парма е един добър отбор за началото на една дълга и вълнуваща кариера. Третия отбор, който ще ви покажа, е най-титулования клуб в Белгия, а именно отбора на Андерлехт,
който е отбор с традиции, както виждате им клубните трофеи, които са спечелили, които не са малко, от 34 пъти е шампион на лигата, като за последно е бил през 2017, когато горе-долу тогава спада и формата на отбора, който в момента виждате последните им класирания. 2017 са на второ, 2018 на четвърто, като се стига до последния сезон, където завършват 11, което за такъв отбор с традиции е въобще незадоволително. Виждате, също е два пъти е печелял КНК, като най-успешните им години са през 70-те и 80-те. Лига Европа печелят 83-та, Суперкупата печелят два пъти 76-та, 78-та, 9 пъти са печелили купата на страната, 13 Суперкупата. Отбор с доста традиции, който финансово е стабилен, не е зле като остана предните два отбора, но е в сериозна криза, което класирането последните години го показва и не е присъщо за един отбор с такива традиции да се намира на 11-то място. Затова доста ще е интересно да са впуснати с този отбор, защото е бил и деца века в Европа постоянен участник, а сега го няма на картата. Да го върнете отново в турнирите на Европа, в първото място в шампионата на Белгия. Може да развивате, нали, доста юноши, има доста добра школа. Затова смятам, че отбора на Андерлехт е доста интересен за игра и може да се пуснете на дългосрочно пътешествие с него. На четвърто място поставям отбора на Болтън, който се намира в Лига 1 на Англия, което е третото ниво. Отбор главно с дълга история и традиции. Както виждате, няма значим трофей от Европа или от Висшата лига. Има само 4 купи на Англия и една Community Shield. Три пъти е печелил Чемпион Шип и един път Лига 1. Защо отбора е интересен? Отбора е интересен, защото от 2000... Тук може би значи е било да... От 2015 година, ако не се лъжа. Или не. Ето и тук даже. От 2019 година изпада в несъстоятелност. Отново финансова криза. Изпада в Лига 2, четвъртото ниво на английския футбол. Първата година още се изкача, но 3 години отбора се намира в Лига 1 и няма мърдане. Заготвил се на едно място и до там. Този отбор би било доста интересно от Лига 1 да извървите пътя до Чемпионшип, от Чемпионшип до Висшата лига, създаване на отбор, който да е конкурентен на другите от началото за оставане, може би за борба за оставане, после вече за европейските клубни турнири, а защо не и после вече да се борите за Висшата лига, което би било интересно за една дълга кариера с този отбор. Както виждате, няма и значими трофеи от Европа. Защо да не е да се добави някой друг тук към клубната им колекция. Отбор номер 5 и може би най-интересният за мен, четирикратния германски шампион, а именно отбора на Кайзерслаутерн. Доста интересен отбор с традиции също в Германия. 4 пъти е печелял Бундеслигата, 2 пъти е печелял купата, като последно е през 96-та, Бундеслигата през 98-та, германската суперкупа 91-та. Отбор с традиции в немския футбол и като цяло участник в тогавашните формати на европейските турнири. Мисля, че най-значителното им постижение е четвърт финал, ако не се лъжа, на купата на УЕФА, мисля, че беше. Отбора е във втора Бундеслига
дългогодишен вече участник там от сезон 2011, ето го, 2011-2012, когато завършва на 18-то място и изпада, до сезон 2017-2018, в който става участник в трета Бундеслига, но преди сезон и половина се изкача отново до втора. Този отбор има доста потенциал за развитие и също за мен даже би било най-интересно да се играе, понеже второто на ниво на Бундеслигата ми се струва най-интересно от предходните отбори. Има за цели главно да му възстановите славата, като направите боеспособен отбор за първа Бундеслига, намерите място да останете, а не да изпаднете още първия сезон, след това да го направите конкурентно способен за Европа, отново да се помъчите да спечелите Бундеслигата, тук да се добави още един трофей, защо не някой от Европа. Имат добра школа, смисъл за развитие на млади играчи. И този отбор за мен даже е най-симпатичен. Аз сега накрая ще ви помоля да харесате и да се абонирате за канала. Също се радвам да пишете и коментари, какви клипчета на каква тема да правя. Кариерата си се довърша с Манчестър Юнайтед, с когото съм започнал. И всякакви въпроси, каквито имате, може да ги пишете под коментарите, да давате идеи за клипове, а аз следователно ще гледам да качвам по-често клипчета, понеже тук сега ми се случва да имам малко работа. Но за напред ще гледам примерно да има по минимум 2 клипа седмично. Благодаря ви за отделеното време и чао, до нови срещи!